Добро утро! Сестрички мили, защо сте толкова спотърнили? Каква е тази врява, като че ли сте на забава? С песни, танци и веселба ще посрещнем пролета. Пролета, къде е тя? Хайде всички в там чудесен да се завъртим и я поздравим. И аз избягах от гората, за да дойда при децата. Бързо тук елате и вижте как вълка ще се изпати. Кой смее да ме буди? Ау, коя си ти? Аз съм Пролета, а Работливко ми е домакин. Къде са тези прасенца хитри? Работливко в къщичката ги скри. Този път не сте ме измамат. Ще ги хвана с измама. Си застроя засада. Не ни плаши вълкът лош. Бягай, вълчо, ден и нощ. Бягай и се скри в дълбоките гори. Я какви заедливи. Вълчо, кой се спри? Прасенцата на мира остави, че без Мартиничка ще останеш и за подигравка пак ще станеш. На мира остави. Вижте с приятели добри, нека с тях сега да се веселим. Не си ходи вече, Ходим лично на пазар. Има ли кокошки там? Има лично най-голям. Добре, че си хитрец.
не се възика, спри. Лихо, гледай ти колко гости има работливко. Защо сте се събрали всички тук? На весел празник сте дошли. А всички чакат най-добрата баба Марта на земята. Баба Марта, аз се знам, мазнички дарява, здраве и късмет ми пожела. Пролет, мила, животинки, птички, вие мънички трибички, виждам отдалече. Баба Марта иде вече и не е много далече. Пътят ти не е лесен, просещнете я с песен.